Уважаеми зрители, вие гледате сутрешния блок на Национална телевизия България 24. Продължаваме по темата за Гоце Делчев, македонския въпрос и историческото развитие на ВМРО. Гости в студио са Асен Николов и Илиян Занков от младежкото ВМРО и двамата бяха на честването на рождението на Гоце Делчев миналия четвъртък. Здравейте! Здравейте! Разкажете за това честване на рождението на Гоце Делчев. Всъщност ВМРО всяка година има тази инициатива. По чия идея е тази година? Кой го организира? Тази година аз и Илян поехме инициативата да организираме все повече такива чествания. Първо беше за Дамян Груев, след това за цар Борис III бяхме събрали и накрая последното, което направихме, беше за Гоце Делчев. Момчета, за Гоце Делчев, кой е той всъщност? Разкажете малко за него. Това е един въпрос, който зададох и на нашите зрители, и както и на хората по улицата. Разкажете, защото има хора, които не знаят всъщност. Добре, Гоце Делчев е български революционер, част от Македоно-Одринската революционна организация. Той се включва в борбата след създаването на организацията, след като се запознава с Дамян Груев, един от създателите на ВМРО. Той е изключително деен в борбата, учител е в Щип. Интересното е, че е завършил евангелистко училище, но след това е изпратен като учител от екзархията. Учи в София, в военната академия, от която е изгонен. Което обаче се оказва добре, защото той тръгва по пътя на революционната борба и записва името си с златни букви в българската история. Какъв е по народност всъщност Гоце Делчев? Дайте да го решим този проблем. Българин ли или македонец? Той е български македонец. По-скоро. Българин от Македония. Значи, самия израз македонци, това е все едно да кажем на шопите, че са отделен народ, на доброджанците или на Мизия, на Тракия. Тракийците, така наречените, имало е траки, но в днешно време Мизия, Тракия и Македония е общо обединена България. Уважаеми зрители, ето сами виждате двама младежи, които познават своята история. Можете да се включите в нашия разговор на телефон 02-988-0564, да зададете своите въпроси и към тях, както и да отговорите на въпроса каква страна е Македония? Самостоятелна, нова или всъщност етническа част от България? Можете да отговорите и на въпроса има ли опасност от неоосманизма, защото това ще бъде тема, за която ще говорим след малко с тях. Ще ми се, момчета, като говорим за Гоце Делчев, първо разкажете за това честване. Как премина? Какви бяха инициативите? Честването го организирахме в рамките на една седмица, две. Всъщност не беше нещо, кой знае какво. Кампанията премина предимно, рекламната кампания премина предимно в интернет. На честването бяха около 30-40 души, от ВМРО предимно хора. На събитието бяха общинските съветници от ВМРО, говори председателя на ВМРО София Владимир Митов. За самото честване го водих аз, поднесохме цветя, имаше минута мълчание, както трябва, и в общи линии беше кратък помен, в който си припомнихме кой всъщност е Гоце Делчев. Да, нашият репортер Гагана Якимова направи репортаж по темата. Ние го излучихме в сутрешния блок. Успяха нашите зрители да видят атмосферата от тогава, но вие как си обяснявате? Защо такива прояви, родолюбиви прояви събират твърде малко хора? Ето единия пример. Другия пример беше, когато се честваше Съединението. Също имаше много малко хора, дори туристите бяха повече от българите в София. Той сега ще се проличи на 3 март също, че
повечето хора се разпокъсват, някои дори не отчитат. На 2 юни има куп хора по улиците, може да видите, които не спират да дадат чест на героите загинали за България. Причината може би е в това, че не се възпитава родолюбие. Все повече българските деца са обгърнати от темата дали да си вземат iPhone или Samsung или нещо подобно. Кой възпита родолюбието у вас? Ето, млади хора пред мен, знаете кой е Гоце Делчев, знаете българските празници, познавате историята си, запознати сте с българските национални герои, дори отбелязвате честванията. Кой го възпита това у вас? Значи при мен лично родителите. Винаги майка ми, баща ми и хората около мене са били родолюбци. Така ме възпитаха от малък. Може би любовта към историята, българската история, да я четеш, да знаеш какви са били нашите прадеди. Просто като четеш самата история българска, няма как да не станеш родолюбец. Просто аз не познавам историк, който да не е родолюбец. Това всичко е показателно, че хората казват все по-малко, че са родолюбците. Стават така наречените националистите, България, патриотите стават все по-малко. Това е защото не се чете история. Може би образователната ни система е такава, че просто в училищата виждате какво става. Учителите не могат да си изпълняват задълженията правилно и в същото време децата не проявяват този интерес. Явно и учителите не могат да ги запалят. Не знам. Мен лично, моите учители по история, всички от 1 до 12 клас, всички бяха националисти. Всички националисти, имам предвид, винаги отдаваха изключително внимание на българската история. Всичко, което са ни обяснявали, което е било свързано с българската история, е всяло в нас винаги гордост. И по тази причина за мен беше съвсем нормално да ходя, да почитам героите и всичко това, което правим днес, е дело, бих казал, най-вече на моите учители. Естествено и родителите ми имат участие в това, но те са ви насочили към училището, нали? Така, че, училището беше. Ето, уважаеми зрители, и сами виждате, това е проблем, който обсъждаме всъщност последните няколко седмици за изличаването на българското, убийството на българското и значението на родителите и на образованието за формирането на патриотизъм и родолюбие. Ето, двама млади хора при мен, които именно това посочват като причината да познават своята история. Бих искал да ви покажа какво казват хората, когато ги попитахме кой е Гоце Делчев, да видите хора по-възрастни от вас как отговарят на този въпрос, който за вас е наистина лесен. Още повече, че вие организирахте почита и честването по повод рождението на големия революционер. Уважаеми зрители, вижте и вие отговора на въпроса кой е Гоце Делчев. Кой е Гоце Делчев? Кой е Гоце Делчев? Известен активист на македонското движение. Нещо друго да ме питате. Да, Македония кога ще спре Македония да краде нашата история? Това не мога да ви кажа, май това име в не само нашата история, май гръцката история не само нашата краде. Не знам, това може би трябва да кажат македонците. Добър ден, Македония българска ли? Българска, да кажа, не българска. А имат ли място патриотични организации като ВМРО? Трябва да имат. Кой други ще имат, ако няма верам това да. Няма друга организация. Кои е други организации? Македония българска ли? Не знам, аз не съм историк.
някакъв герой. Кога Македония ще спре да ни краде историята? Не разбрах. Македония ще спре ли да ни краде историята? Трябва да спре. Иначе те са българи, какви македонци. Македония българска ли? Да. Защо? Моля? Защо? Защото е била част от царството българското. Когато е имало българско царство. А в днешно време имат ли място патриотични организации като ВМРО? Като ВМРО специално предпочитам да говорим за Атака. Не за ВМРО. Добре, имат ли все пак място патриотичните организации? Има, да. И какво е то? Моля? Какво е то? Важно е за самочувствието и за идентичността на нацията. А кой е Гоце Делчев? Моля? Гоце Делчев. Гоце Делчев е един от ръководителите на ВМРО. Добър ден, Македония българска ли е? Българска е. Да. А има ли място в днешно време като патриотични организации, ВМРО? Разбира се. Място винаги има за всеки. А кой е Гоце Делчев? Това е българин. Наш родолюбец. Македония българска ли? Българска, да. Искам да е българска. А има ли в днешно време място за патриотични организации като ВМРО? Има. А кой е Гоце Делчев? Гоце Делчев е македонски революционер, но мисля, че и български. А Македония до кога ще краде нашата история? До когато ние си позволяваме това нещо. Ние им позволяваме да бъде това. Добър ден, кой е Гоце Делчев? Сега не мога да ви отговоря. Трябва да си спомня. Кога Македония ще спре да краде историята ни? Моля? Македония ще спре ли някога да краде нашата история? Аз мисля, че Македония е фалшива създадена страна. Трябва да се покаже истината. Има ли място в днешно време като патриотични организации в ВМРО? Да, разбира се, особено за България. Защо? За българския народ, защото трябва да се възстанови държавата. Добър ден, Македония българска ли е? Да, била е. Етническа България включва. Македония ще спре ли някога да краде от българската история? Няма да спре. Няма да спре. Защото това са едни етнически територии, които не се знае кога са били български, когато са били какви са били сръбски, български и хората едни живеят с това, друго живеят и те си остават с това съзнание винаги. Кой е Гоце Делчев? Кой е Гоце Делчев? Това е много елементарно, за да ми задавате на мен този въпрос. Виж, на някой... Аз искам вие да отговорите, защото повечето хора не знаят и затова искам зрителите да разберат. Сега, значи те не знаят нищо за македонското движение и затова. Може би и не го учат в учебниците. Те сега всяка година се сменят, какво учат и аз вече не зная. Това е истината. Уважаеми зрители, очаквам и вашия коментар по темата. Видяхте отговорите на хората, въпросите, които задавахме, стоят все още. Кога Македония ще спре да ни краде историята? Българска ли е Македония? Кой е Гоце Делчев и с какво е значим? Важно е да се говори по тези въпроси, защото всичко това е свързано и показва едно изличаване на паметта от старите към младите. Видяхте, старите все още знаят, младите вече не знаят кой е той. Радвам се, че при мен има двама младежи, които много добре знаят кой е Гоце Делчев. Как ще коментирате това, което видяхте? Аз бих казал, че от гледна точка на това за младите хора, че не знаят, това е показателно колко малко пише в учебниците по история за борбата на ВМРО, за борбата изобщо на българския народ, защото в ВМРО се включват много българи, които не са от Македония. Един такъв момент се сещам за Величко Керин, или известен като Владо Черноземски. Той е роден в село Каменица, днешен Велинград,
което е било в царство България, не е било част от земите, останали извън България при Берлинския конгрес и последствие след Ньойския договор. Всъщност всички тези национални катастрофи, които ние преживяваме в началото на миналия век, са след като България се опитва да изпълни своя национален идеал, т.е. да постигне това, което дейците на ВМРО и цяла България е желала. Знаете, че ние при мобилизацията на войски за Първата световна, за междусъюзническата война и за Първата балканска, има огромно количество доброволци, има Македоно-Одринско опълчение и така нататък. Тоест, това е било всеобщия идеал и такъв трябва да бъде. Всички българи трябва да знаят, че Македония е българска, макар скопските историци да я изкарват по друг начин. Скопските и белградските. Да. Вие как ще коментирате това, което видяте? Как да ви кажа, историята за мен е точна наука. Хората са се дигали от целия свят, българи от Америка, от Канада, дори от Австралия, от целия свят, от Франция, за да защитават българското. Говорим за войните за национално обединение, при свикване на мобилизация, от всякъде. Същото става и с ВМРО. ВМРО не може да съществува, ако няма българи. Няма значение дали те са от Македония, от Тракия, от Мизия, от Канада. ВМРО е било пробългарска организация. Не се е отдало толкова значение, че е било вътрешно Македоно-Одринска, първоначално като се създава ВМРО е било българска Македоно-Одринска революционен комитет всъщност. Последствие вече става ВМРО и така нататък, но става просто, че в учебниците по история пише за Васил Левски, а за мен за Васил Левски, за Христо Ботев, Гоце Делчев е апостола на Македония, както е бил Васил Левски на Стара България. Да. На въпроса е на какво се дължи това, че младите наистина масово не знаят въобще кой е Гоце Делчев. Под младите аз слагам до 30 няколко годишни. Не само ваши връстници, мои връстници, но и доста по-големи хора от нас всъщност не знаят кой е той. Защо? Защото не са ги учили в училище. В учебниците или е била много оскъдна информацията, или не се е наблягало на нея. Може да пише 3 изречения, но когато не се наблегне на тази информация... Честно казано, 30 годишните сега са от едно така поколение, което е било поне според мен изгубено от 90-те години в хаоса, в който е бил в България. Всеки, поне аз от хората, които познавам, училището е било в една летаргия, не че сега не е, но не се е случвало нещо, кой знае колко съществено, нещо ново, не са променени учебните планове, как да кажа, изведнъж, не е спряна старата историография, която все пак е силно повлияна от съветската и от времето, когато се е твърдяло, че Македония не е точно българска, там живеят всякакви други хора и българи, но предимно други. Затова, според мен, хората дори и на 30 години, които са днес и 35, не знаят тези неща. И трудно да ги научат. По-младите. Те още по-малко. Тук наистина интересно ми е да ви попитам, може би за нашите зрители ще е интересно да видят мнението, както казват старите на днешната младеж, за това, което става с учебните планове. Робство или присъствие, или съжителство. Вашия коментар за това, което се случва в учебниците по история. Понеже говорим за влиянието на учебника, на историята в формирането на национално самосъзнание. Като начало за учебните планове, аз поне смятам, че трябва много внимателно да се разглежда темата с робството, защото все пак аз не желая моите деца да учат, че са били роби. По-скоро смятам, че в учебните планове трябва да бъде вкарано това, че българите са живеели много зле, техния живот като християни не е значил нищо в Османската империя.
да убиеш християнин не е било престъпление. Геор. Да. Геор, да. Или Рая. Съответно, това ни поставя в формата на един вид робство, но не смятам, че в учебниците трябва да се повтаря непрекъснато, че сме били роби. По-скоро трябва да наблягаме върху герои като Гоце Делчев, като Васил Левски, като Георги Раковски, като всички, които са се борили. Една тема много забравена и много тема, която не се преподава в училище, е това, че борбата за самостоятелната църква. Моя брат е по-малък от мен, учи в момента в гимназия, той не знае, че българите са се борили да имат собствена екзархия, което също е много важна тема за българската идентичност, за българската нация, защото нацията е една култура, един език и една история, в крайна сметка един народ. Ами приемате ли тогава съжителство като термин? Съжителство в никакъв случай. Ако беше съжителство, нямаше да има 12 въстания. Вашето мнение? Моето мнение е, че робство като цяло е по-умерена дума. Да, робство става като термин за това какво е било владичество, иго, но в никакъв случай съжителство или че са си разменяли просто рецепти за готвене. Те са дошли тук и започнали това. Това всичко за мен е поредено от факта, точно това, да се забрави историята. Затова искат да ни наложат, че турците всъщност не е имало робство, че с турците сме били като съседи, че те са ни зачитали. Само факта, че те са ни подкопавали църквите, да са по-надолу техните джами. Това какво значи? Че сме равни или че сме по-ниско? За тях, че сме на по-ниско ниво. Да забравим историята, ефекта, който виждате вие. Как го виждате в Македония? Защо там хората не помнят корените си? Всъщност това, за което се е борил Гоце Делчев и всичките дали живота си за обединението на Македония и на България и дори за независимостта на Македония, за какво са се жертвали? Те са се жертвали с една единствена кауза. Каузата хората да живеят по-добре и да Македония в един момент да се приобщи към българската държава. Това го казват и Гоце Делчев, и дори и Яне Сандански, който може да бъде винен до някаква степен за това, че македонските историци твърдят, че ВМРО се е борила за Македония и македонците, но според мен те не знаят историята си, защото тя години наред е фалшифицирана, налагана е по доста брутален начин. Сръбските и гръцките пропаганди в Македония са били изключително силни, а след като Македония става част от Югославия, това е един от най-пагубните моменти в българската история. Затова Иван Михайлов, когато в България се случва преврата на 9 септември, казва, че това ще бъде най-черната дата в българската история и най-тежката национална катастрофа, точно защото веднага след това македонците налагат т.е. сърбите налагат своята гледна точка и създават македонската нация. Един начин обезличаването на българщината там. Всъщност се оказва, че ако говорим за турско робство, какви са били за кръвен данък, зверствата на турците, за баташкото клане, за перощица, много по-лошо е било по сръбското робство. Сръбското робство в Македония. Да не говорим за гръцкото робство в Егейска Македония, в Тракия. Но това също не присъства в учебниците по история. Да, турското робство, колкото и да го преиначават и се опитват, че не сме били роби, колкото и да се опитват да забравим, да се опитат да го направят по-маловажно, все пак нищо не пише за гръцкото робство на българите, тъй като там има изконни български територии. Даже доскоро, мисля, че по канал 1 скараха карта за езика, най-запазения език. И какво се оказва? Точно в Северна Гърция, там се говори най-чистия български език.
Там, има и там много белези за български имена и наименования всъщност. Значи, говорим, че гърците са изтривали цели селища и цели градове. Село Баница е цялото унищожено от гърците. Където е загинал Гоце Делчев също. И тук е ролята на ВМРО, защото докато е съществувал ВМРО, не се е борил само срещу турци, нали, Османската империя, когато тези територии са били под нейна зона. Борили ли са си срещу гръцката, сръбската пропаганда, срещу техните андарти, дори и срещу комунистите, срещу партизаните. И в един момент забраняват ВМРО. Става Югославия, нали, гърците правят нещо много умно през годините. Те си разменят населения на разменни начала. Гърци да отиват нали, от България гърци да отиват в Гърция и обратно. И казват, тук няма българи. Асимилация. Абсолютно. Добре, момчета, ето исторически до днес нещата са се развили. Ходили сте в Македония? Как ги виждате нещата там, когато разговаряте с хора? Има вече и интернет, и въобще достъп до информация много по-голям. Ще прекратят ли тези спорове за история, според вас? Единственият начин за прекратяване на споровете е договора за добросъседските отношения, в който да бъде заложено това да спре да се краде българската история и да бъде такава в македонските учебници, каквато е наистина, такава каквато е и според западната, и според световната историография. Единственият начин да се случи това е чрез този договор. Поне според мен, ние когато сме били в Македония, много зависи в коя част на Македония, защото в Струмица отношението на хората е съвсем различно от отношението на хората в Скопие. В Скопие повечето се определят като антични македонци, докато в Струмица, поне на мен ми се е случвало, хората да казват, че са българи, че си обичат България и са част от като цяло са част от българското население. Все пак в Македония има 90 и повече хиляди хора с български паспорт, което не е случайно. То не е само Струмица, и Крива Паланка, и Щип, даже и в Охрид има доста хора, където се самоопределят като българи. Всъщност, ние като ходим в Македония нямаме проблем, дори в Скопие аз не съм имал проблем с обикновения човек, обикновения продавач, сервитьор, като отидем да се разходиме, примерно, или да хапнем нещо някъде. Ние нямаме проблем с тия хора. Имаме проблем с техните политици. Отваряте ли тема за историята с тях? Аз бях в Скопие. Случвало се. Си говорим, примерно, на 13 януари ходиме под Мара Бунева, нейния подвиг. Случвало се да си говорим с тях. Те нямат претенции дали ще казваме, че тя е българка или че те са българи. Сега има си различни хора, но като цяло, да кажем, повечето нямат проблеми с това да ги наричаме българи, братя, защото обикновено използваме думите братя с мен. И до сега не сме имали проблеми. Сериозно. Този разговор, между другото, ме кара да попитам и зрителите. Уважаеми зрители, вие смятате ли, че един договор за добросъседски отношения с изрично искане учебниците по история в България и в Македония да бъдат с едни и същи текстове ще реши проблема? Или това не е достатъчно и какво още трябва да се направи, за да се реши най-после македонския въпрос и да спре кражбата на история? Въпрос към вас. Можете да коментирате на телефон 02-988-0564. Момчета, вас какво ви привлече в ВМРО? Мен каузата. Предполагам, че и него каузата. Като начало ние не сме приемали ВМРО като партия и все още за нас е предимна организация. За нас най-важното е чисто организационната работа да върви. Естествено, това не е много по-различно от работата на партията, но нас ни привлече предимно историческото ВМРО и дейността на ВМРО
след 90-та година, издаване на книги, културната дейност, подпомагане на различни такива мероприятия, честванията, особено важно. Аз първото ми участие в мероприятие на ВМРО беше български марш на датата на подписването на Ньойския договор. Така че честванията са едно от нещата, които събират млади хора, които се интересуват от темата, и дори на честването миналия четвъртък бяха дошли момче и момиче, които бяха видяли на страницата на младежката организация, че има такова честване. Интересуват се от темата и се надявам и те да станат активни като нас. И аз предимно историческия план на ВМРО ме привлече към организацията. И това ми харесва, че във ВМРО се спазват българските традиции. Скачане за кръста на Йорданов ден, нали, почитане на празниците. Дори има хора, млади хора, които постят. Това е нещо типично християнско, да постиш на Великден, преди Коледа, преди Великден. И това нещо го видях във ВМРО. Хората, които спазват традициите, които си уважават историята, които знаят историята, и винаги може да се говори с тях по тези теми и са компетентни на тези теми. Искам да ви провокирам сега с един въпрос и да казвате историческото ВМРО. Добре, обаче старото ВМРО, това е историческото ВМРО, чието наследници всъщност е днешното. То е познато и с много крайни методи. Ето Мара Бунева, наясно сте там, тя е осъществила атентат в крайна сметка, покушение срещу този прокурор сръбския. Как ще коментирате това? Такива са били времената. Методите на организацията тогава са били такива. Организацията все пак е вътрешно Македонно-Одринска революционна организация и като такава е изпълнявала. Тя е била държава в държавата в крайна сметка. Издавала е присъди, не на един и двама, убиват сръбския крал. Така че ВМРО, да, действала е така. За съжаление в днешно време няма много действащи подобни организации, да не кажа, че в Европа няма нито една такава. Така че колкото и да са били, бих казал, славни от тези времена, защото ВМРО наистина е била държава в държавата и е било много трудно някой да се изправи срещу ВМРО. Наказанията са били над политици, министри и така нататък. Крале. Да. Да, гледали са да ограничат цивилните жертви в крайна сметка, доколкото е възможно, но нали, исках просто да ви провокирам с този въпрос. Те не са наказвали който и да е, виновниците. Нали, не е защото този човек отсреща не мисли като тях. Той дори да не мисли като тях, всеки човек си има право на мнение. Но въпросът е да не пречи на хората като тях, които се опитват да обединят България. Искам да използвам момента, че срещу мен има двама младежи с едно такова патриотично мислене. Как ще коментирате турската пропаганда, която ставаме свидетели вече известно време? Като започнем там турския филм, пуснат по Ал Джазира, да стигнем дори до учебните планове, където може да се обържат нещата. Турската пропаганда продължава да върви с пълна сила. Тя и ще продължава, ако спешно българските политици не се обединят около обща национална доктрина, която да спре използването на това, че има българи мюсюлмани. Защото ще чуете и множество политици да говорят за български турци. Няма български турци, има българи мюсюлмани. Има турци останали в България, но техният брой е много по-малък от този, който се тиражира от партии като ДПС. Турската пропаганда е много силна в България, включително и в Македония, защото сега в момента в света се създават два притегателни центъра за мюсюлмани. Единият е Турция с новия си султан Ердоган, а другия притегателен център е Ислямска държава с нейния халиф. Турция изглеждаща по-светска и по-модерна от Ислямска държава, но все пак е приемственик на Османската империя. И Давут Оглу с неговата неосманистка доктрина
разширява обхвата и привлича все повече мюсюлмани. Да не забравяме, че има 10 милиона турци само в Германия. Те имат представители както в Европейския парламент, така и в немския парламент, в българския. Хора като Хюсейн Хафъзов и Лютви Местан, очевидни проводници на турската политика и пропаганда в България. За съжаление, българската държава и държавност в момента отсъстват. Допуснато беше главен мюфтия да остане досегашния, който е турски агент от всякъде. Той изпълнява турски проекти, турски имами служат в джами, говорят на език непознат, между другото, за българите в Родопите. Българите мюсюлмани, моят дядо е бил преподавател в Ардино, той е, така да се каже, помашко село, и ми е разказвал, че хората там въобще не са говорили турски. Мюсюлманските обичаи горе-долу са като християнските за повечето българи, около Коледа и Великден. При тях около техните празници. Разказвам ние, че не е имало такова нещо като 5 молитви, всеки да спира работа, напротив, като нормалният български селянин били са на работа от сутринта до вечерта и да, сутрешна и вечерна молитва вероятно са изпълнявали, но не са спирали на полето и да почнат да се молят. Ама ние друго научаваме от филма "България, моя земя" по Ал Джазира. Дори заглавието, като погледнем, постави един интересен въпрос. Как ще коментирате? Това е точно пропаганда. Пропаганден филм. Според мен това нещо се случва в България, защото ние го позволяваме. Защото българите го позволяваме. Турците много... Българските политици изоставиха помаците, които са българи. Така наречените българи мухамедани. Просто българските политици въобще нямат никакво отношение спрямо тях. А това е една огромна бройка в Кърджалийско. Целият район е помашки район. И българският политик не го интересува. Той си казва, това е на ДПС. Турците ги взеха тези хора. А те, даже може да се окаже, че някои от тях са по-големи българи от нас. Защото тези хора насилствено са покръстени, по-мухамеданчени и по този начин турците са ги оставили на мира. Не знам, според мен държавата е виновна и този филм да се появява и това е чиста пропаганда на Турция. Източните Родопи са оставени просто икономически в ръцете на Турция, което в един момент, в крайна сметка, тези хора, колкото и да са българи, мислят за хляба си. Както преди, както каза той, когато са по-мухамеданчени, са предпочели да могат да живеят спокойно, така и днешен ден ще предпочитат, предполагам, да имат какво да ядат, пред това да бъдат изоставени, както са оставени сега. Прекрасна почва за неоосманизма, нали така? Добре, вие как гледате на неоосманизма? Като на заплаха или като на бъдещето на Турция? Съответно, има едно такова становище, че ние пък би трябвало да сме врата и да сме портата между изтока и запада. От друга страна. Това са двете тези. Във всеки случай неоосманизмът е заплаха и то не само за България. Неоосманизмът застрашава Гърция, неоосманизмът застрашава Армения, застрашава всички държави близо до Турция. Всъщност неоосманизмът е начин, това е доктрина, която изповядва абсолютно омраза към всички останали държави, около които са били в границите на Османската империя. И строящите се джамии, там където няма мюсюлмани, включително и в България, това са граничните камъни на неоосманизма. И Ердоган, и Давутоглу са си позволявали в публични изявления да говорят за Османската империя, която достига до Босна, че и по-далеч. Така че това е абсолютна заплаха и българските политици, не само българските, а европейските, крайно време да спрат да бъдат заложници на някакви псевдоинтереси. Трябва да кажат твърдата си дума, трябва да спрат Ердоган в неговите болни фантазии за новата Османска империя и така нататък. Но това включва и един много силен съюз на европейските
нации. Тоест Европейския съюз трябва да спре да бъде тази бюрократщина, която в момента, и да се превърне в един съюз на силни нации, така както го правят Унгария, Полша, които според мен поставиха началото на подобен съюз, в който се надяваме България в по-нататъчно време да се присъедини и да окаже отпор на турските интереси в крайна сметка. Постоянно сочите българските политици за реакция по отношение на този проблем и на неосманизма. Ами ВМРО, те сега имат парламентарна група в парламента, имат своето участие там. Вие сте част от ВМРО, съответно каква е посоката, която ВМРО върви? Ето исторически имаме пример, че са се борили срещу турците и срещу османското робство в Македония, за независимост на Македония, за обединение на България. Днес организацията остава ли постоянна и продължава ли сега срещу неосманизма? Има ли борба срещу неосманизма? Ами да, според мен има. Все по-често, доколкото знам аз, има както срещи с външния министър, така и с министър-председателя по темата точно с неосманизма, с заплахите, които предстоят, с това, че България не е подготвена за една евентуална инвазия на Турция. В крайна сметка ние едва построихме една ограда. Според мен на границата с Турция трябва да бъде построен кльон защитен, който да не позволява такава инвазия или поне да я забави достатъчно. Аз смятам, че ние трябва да се обърнем към своите съюзници като цяло и в НАТО и да кажем, че Турция всъщност не принадлежи към така нареченото евроатлантическо пространство и трябва да се каже ясно, че тази държава е заплаха за всички останали. Диктатурата на Ердоган и неговото, бих казал, нахалство трябва да бъдат спрени с общите усилия на всички европейски държави. Защото е заплаха за цялата европейска, за цяла Европа като цяло. Но като цяло линията на ВМРО е винаги била про-българска и против тези хора. Все пак тази ограда, където се постои на границата, беше първо ВМРО настояваше за такава ограда. Тя е по повод нелегалните имигранти. Точно така, но повода беше още преди години. ВМРО започна тази битка за строене на тази ограда. Плюс това се правиха протести в Пазарджик за защита на съдията, който съдеше имамите. Ахмед Муса. Става въпрос, винаги организацията се опитвала с всички легални в момента средства, защото вече сме политическа партия, не може по стар ВМРО-ски обичай да фанаме пушките и по горите, и кой не е с нас. Вече новото време, момчета, не е на война, ами на политика. Лошото е, че просто в парламента имаме недостатъчно хора, за да направим така, че да се гласува един закон, да се промени нещо. Просто нашите народни представители са прекалено малко. Не могат да намерят явно връзката с другите, за да прокарат нещо. В крайна сметка ДПС не е излизал от властта последните 20 години и има огромно лоби там. И икономически са много по-силни. Причината ние да не можем да прокараме все повече идеи е първо малкия брой, второ това, че турското лоби вече е разделено на няколко партии. Има в реформаторския блок, има Касим Дал, имате ДПС, вече имате и новия проект на Лютви Местан. Получава се нещо като в Македония, трите албански партии, които винаги управляват с някого. Така че заплахата от неосманизма и така стратегическата дълбочина на Давутоглу е реализирана в България в пълния аспект и нашите опити биха били няма да срещнат подкрепата на мнозинството, просто защото турското лоби в българския парламент е прекалено силно. Поне според мен трябва да се търси повече съюзници, които да са национално отговорни хора. Защото и БСП, и
хора от ГЕРБ и хора от реформаторския блок имат близки отношения с Турция и това е много, много лошо за нас. Добре, момчета, благодаря ви за това участие. Наистина радвам се да видя, че има млади хора с патриотично мислене. Пожелавам ви успех. Уважаеми зрители, чухте сами, проследихте нашия разговор, темата за неоосманизма, връзката от историята към днес. Всъщност ВМРО в старо време се е борило точно срещу турците за освобождението на Македония и за обединението на етническа България, на България с нейните етнически територии. В крайна сметка днес имаме нова опасност от неоосманизъм или не. Въпрос, който задавам на вас. Вие виждате ли опасност в неоосманизма?